Скандално съдейство даде победата на любимец в домакинския му матч срещу Шумен 2010. Южнаците са с претенции за влизане в А-група, но явно залагат не само на добрата селекция, отличната база и парите, а и на допълнителни фактори. По една или друга причина старши тренерът на гостите Енрико Пичони беше направил някои промени в състава си. Така на вратата започна Кроче, а пред него бяха Ирфан, Блайота, Загоров, Кароца, Ахмед, Дечезаре, Петров, Христов, Коцич и Пичони. В тима на любимец имаше футболисти и с мачове в елита, като Емил Купаранов, Самир Аяси, Майкъл Тевия. Те опитаха да смачкат съперника от самото начало, като захождаха от двата фланга, където Тевия и Огнянов бяха много активни. Антон Огнянов още в 10-та минута се озова сам срещу вратаря на Шумен 2010, който не беше играл няколко мача, опита да го прехвърли и Кроче спаси. Пролича, че домакините никак не се притесняват да влизат много твърдо, като се отличиха Купаранов, Димов и Йорданов. Главният съдия Атанас Димитров от Сливен сякаш не виждаше, че границата е прекрачена и санкции нямаше. В своя стил Пичони овладя страхотно на гърди и контрата продължи с центриране на включилия се отдясно Ян Ирфан, но беше маркирана засада. Дойде и първият удар към вратата на Вълков. Нанесе го Петър Петров от границата на наказателното поле и вратарят улови. При статични положения на два пъти Кроче се намеси решително и изби в мелето пред себе си. Заради голямата жега, футболистите получиха минута отдих и се освежиха в средата на полувремето. Арбитърът отмина нарушение срещу Кароца, което доведе до удар на Огнянов от въздуха и шуменският вратар спаси акробатично. Късмета си той опита и при изпълнението на пряк свободен удар, но този път не улучи вратата. При една контратака на любимец и центриране на далечната града, налитащият Тевия заложи на силата и не улучи целта от непосредствена близост. Три минути преди края на това първо полувреме, Чакаров фаулира Дечезаре, не последва сигнал, Огнянов шутира отблизо и Кроче пак беше на мястото си. Вече изнервени, футболистите на домакините опитаха да търсят саморазправа. Картони бяха показани на отлично включилия се Ахмед Ахмед Очимов и на опонента му Чакаров. След почивката, тренерът на любимец Веселин Великов пусна в игра Николай Колев, който заигра по десния фланг на атаката. Дойдоха няколко ъглови пред шуменската врата и неточни удари на нападателите. А главният съдия Атанас Димитров вече сериозно взе да взема главната роля. Когато Ирфан лежеше и търсеше помощ, играта не беше спряна. При всяко единоборство се свиреше нарушение в полза на претендентите за А-група. Това натика шуменци почти в тяхното наказателно поле и закономерно дойдоха няколко удара, за щастие неточни. Шумен търпеливо изчакваше своя момент, колкото и рисковано да беше това. Малко след като влезе в игра, Николай Банов, Пичони се измъкна при едно подаване в дълбочина и би по диагонала. Вълков реагира адекватно и успя да опази вратата си. А съдийският терор вече вземаше недопустими размери. Дечезаре получи картон, а любимец фал на дъгата. Кроче беше обвинен, че бави играта и също беше предупреден официално. С картони бяха нашарени общо шестима от шуменските футболисти. Те обаче се хвърляха здраво и се бореха мъжки. Отсъствалият заради контузия Ахмед не можа да издържи и беше заменен от Франческо Гера. Георги Чакаров опита да си проси дуспа в 70-та минута и не я получи от хорски срам. Това обаче стана 4 минути по-късно и срамът за съдията Атанас Димитров беше може би не по-малък. Илюстрация за което е и реакцията на публиката в любимец, която се изсмя на това решение. Коле влезе в наказателното поле, Кроче плунжира и арбитърът никак не се колеба. Огнянов кара и като че ли спокойствието най-после дойде. Уви, не така мислеха футболистите на Шумен 2010. Неочаквано те се вдигнаха и тръгнаха напред. Иван Лазарски замени Петър Петров и се включи отлично. Заедно с Пичони те на няколко пъти разбъркаха защитата на домакините и хората взеха да подканят съдията да бърза с края. След поредното включване на Ирфан и центриране беше спечелен ъглов. Това стана в 87-та минута. След изпълнението Пичони отклони с глава и налитащият Николо Дечезаре забоде топката в мрежата на ужасените южняци. Атанас Димитров в първия момент посочи центъра. След консултация по разговорното устройство, обаче асистентът Красимир Енев от Стара Загора вдигна флага и отсъди нелепа и несъществуваща засада, което също беше посрещнато с кикот от публиката. Шумен продължи да натиска и съдията се изложи за пореден път, като даде само 2 минути добавено време. Затова можем да обобщим. Атанас Димитров, Шумен 2010, 1-0. Капитанът на Шумен 2010 Юлиан Загоров и Ахмед Ахмед бяха огорчени, че този път наистина се подиграха с труда им. Не по-различно беше мнението и на старши треньора Енрико Пичони. Въпреки че не играхме нашата игра, играхме доста затворено, но това не е без помощта на главния съдия и помощниците му. Знаете, не обичам да коментирам съдиите, но това нещо просто някак е просто без коментар го оставям. Оставям го на хората да видят от вашия запис за какво става въпрос. Въпреки това се умяхме, дарили дуспа, която също е много съмнителна, повеждат. Се умяхме да се върнем в мача с изравнителен гол. И може би те разбраха, че доста късно така изравняваме и няма да има време за реакция и се намесиха. А като цяло съдисто, вие видяхте за какво става въпрос. Никакви фаулове, те да фаулират нас, той не да свири нещо измислено. Шест картона имат.
Еми да, и видяхте, че предния мач в Шумен също беше много скандално за действието спрямо нас. Сега за какво да говорим тук? Те просто ние нямаше как да победим днес. Аз заради това даже не се е досвам толкова. Те ме обезвериха тези хора. Видяхте за какво става въпрос. Тук ние знаехме, че съдиите са изпратени. И очаквахме нещо такова. Но такова безобразно съдейство аз до сега не съм виждал никъде. Ти видя последната ситуация за гола отвън. Как би я коментирал? Може ли от корнер да се дига засада? Искам да питам всеки, който е гледал футбол през живота си, от корнер засада има ли? Ненормална ситуация. Ако Любимец е, победа. Когато играе съдия, рефери, всички 14 човек играе. Срещу 11? Има само... Няма посибле. Да, няма посибле. Всички ситуации, змия, имате две точки, един Джанмарко вратар добре, после корнер, гол, рефери дай, този съдия говори за микрофон, така се. Но не да вдигне. Съдия, няма думи. Всичко за мача Любимец Шумен 2010 и за международния турнир по всестранна езда, на който Шумен беше домакин, ще ви покажем в предаването Карамбол, което започва в 20 часа тази вечер, а повторението му е утре от 14.